Всичко започна, когато бях едва на 11 години. Аз и моята най-добра приятелка Зи прекарвахме часове, мечтайки за далечната Америка. За нас щатите бяха символ на свобода, нов живот и безкрайни възможности. Дори си направихме нещо като молба. Един лист хартия, на който залепихме снимки и написахме по няколко изречения за себе си. В нашето детско въображение това беше достатъчно, за да кандидатстваме за зелена карта. Смяхме се, мечтахме и вярвахме, че някой ден животът ще ни отведе там. Годините обаче минаваха. Мечтите отстъпваха място на реалността, а животът ни пое в различни посоки. Зи завърши университет и започна работа, докато аз се омъжих на 22. Малко след това на бял свят се появи и нашата дъщеря. Най-голямото ни щастие. И двамата със съпругът ми работехме, но въпреки усилията, доходите ни бяха скромни и не можехме да си позволим наш собствен дом. Живеехме при майка ми. Тя ни помагаше, но аз усещах как в мен все по-силно назряваше копнеж за промяна. И тогава неочаквано споменът от онези детски мечти се върна. Беше 2005 година, когато реших отново да повярвам в себе си и да кандидатствам за зелена карта. Никога няма да забравя денят, в който получих писмото. Ръцете ми трепереха, докато го отварях. Беше истинско чудо. Бях одобрена. Но радостта бързо бе помрачена от суровата действителност. Нямахме почти никакви спестявания. Интервюто премина леко, без затруднения, но следващото препятствие беше финансово. Трябваше да платим по $775 на човек за зелена карта и още $329 за самолетни билети. След тези разходи средствата ни почти се стопиха. Наложи се да вземем заеми от банки, от приятели, от когото можехме. Най-много ни помогна моята племенница. Тя буквално преобърна света за нас. Намери начин, свързани с хора, организира подкрепа. Благодарение на нея и на нейните приятели успяхме да продължим. Имаше и още едно изискване. Трябваше да имаме гарант в САЩ, човек, който да потвърди, че няма да останем без подслон и помощ. А ние нямахме никакви познати отвъд океана. Това изглеждаше като непреодолима преграда. И тогава съвсем по чудо се появи спасителната ръка на съдбата. Наша позната ни свърза с жена, която от години живееше в Санта Моника. Тя беше напълно непозната за нас, но въпреки това прие да ни помогне, без да поиска нищо в замяна. За мен това беше първият знак, че в Америка ни очакват и добри хора. Сърцата ни бяха изпълнени с вълнение, надежда и страх. И така, през април 2006 година, кацнахме на летището в Лос-Анджелис. Посрещна ни мрачно и дъждовно време, сякаш небето споделяше нашето объркано настроение. В нас се бореха радостта от сбъднатата мечта и тревогата от неизвестното. Истинските изпитания тепърва предстояха. Щеше ли сбъднатата мечта да се окаже най-голямото ни изпитание?